Котките на от наше село много обичат да се люлеят. Вдясно на вашите екрани Симон. Вляво на вашите екрани Тони. Два мъжкарца, две юношески котарачета. Обичат да си играят, само да се борят, а тук им е предоставена една цяла люлка за игри. И Тонито обича да се люлее, а Симон не го оставя да мира. Така, люш. Хоп, опита се Симон да влезе в люлката, да се качи, ама не става. Хоп. Така сега и Тони. Тук Симон го нападна третата котка, най-отляво, което виждате, сивята, която премина там. Това е Сара. И омръзна им играта на люлка и сега по това време обикновено пускаме куче Мечо и те стоят тук и го наблюдават. Куче Мечо минава по улицата напред, назад и те стоят през оградата и го наблюдават с интерес. Обаче Тонката продължава да си играе с люлката, обича да се люля това момче, шарено момче. Но за сега само отвън, преди малко беше вътре. Така минават дните зимно-пролетни вече от наше село и нашите три котака.